Здравейте, приятели! Аз съм Ицо, а вие сте щерпаците. Днес ще направим една много обичана рецепта. Картофи с сирена и сметана. Да започваме! Как стартираме рецептата? Предварително сварих картофи, сложих ги в студена вода, сложих сол. Не ги варите прекалено много, за да не ги разкашкаме. След това трябва да изчакате добре да изстинат, преди да ги нарежете. Предварително си приготвих и сирената, които ще ползваме. Пармезан, кашкавал, топено сирене, синьо сирене. Избягвайте саламурените сирена и нека стартираме. С нарязването на картофите сме готови с предварителната подготовка и е време да се прехвърлим на котлона. В загрят тиган слагаме месоце и сипваме картофите. Трябва добре да ги запечатаме, да хванат коричка. Време е за сметаната. Малко черен пипер. И дърпаме от огъня. Преминаваме на финалната фаза на нашата рецепта. В тази керемида ще си сипим картофките с сметана. Те не трябва да плуват в сметаната, не трябва да изглежда като супа. Време е да си настържим сирената. Ще започнем с пармезана. Моя съвет е да не прекалявате с пармезана и с синьото сирене, което сега ще настържа, защото имат доста силен вкус. Ред на топеното сирене. Пак да напомня, избягвайте саламурени сирена. И за финал си настържим кашкавал. С него може и малко и да злоупотребите, т.е. да сложите повече. В загрята фурна на 180 градуса, само на горен реотан, запичаме нашите картофи с сирена. 10-12 минути по-късно сме напълно готови. Ще добавя за окраса единствено от моите любими чери доматчета. Да ви е сладко. Ако рецептата ви е харесала, абонирайте се за канала, дайте един лайк и до нови срещи!